катастрофа, които са близо до него свирят и искат да тръгнат по вашия път. Какъв съвет бихте им дали? Ами... Не знаю, според мен днешно време нещата не са толкова рязко профилирани, както примерно беше по наше време. По наше време, който слушаше рок, слушаше рок. Който слушаше диско, слушаше диско. Сега са доста смесени стиловите. Младите хора слушат всякаква разнообразна музика. Има определено и такива, които се харесват рока. Но гледам, че така в общо не се ограничават само с рок. Слушайте се, опитвам да свирате друга музика. Което е... Споменахте различни стилове, вие какви стилове всичко от поп, джаз, метал, рок. А наблягате на рок? Да, това е любимия стил. Но определено не се ограничавам само с него. Определено. Да, мисля, че е малко опасно това. Малко е опасно, да. Защото те продуцентите, телевизионните, именно, се кефят, защото по този начин си варят парите. Пак е някакво. Това е някакво телевизионно шоу, чиято цел е да генерира някакви приходи, средства. Според мен не е толкова търсене на таланти, но ако има талант, които успеят от това шоу да продължат напред, това е само... Но си мисля, че е вредно за самите деца, е малко опасно. Може да им подейства зле цялата история. Дори да са талантливи, ако нещо се случи, ако не успеят да го преодолеят, това може да е... Това е... Не, може да ги откаже най-малкото. Може да ги откаже, може да им подейства за бъдеще. Пък, всъщност по този начин да се скърши един млад талант с много голямо бъдеще и развитие, нали, което чака пред него. Успех и така нататък, пък заради някакъв провал в някакъв такъв формат и всичко да приключи рано-рано и без време. Това е. Телевизионни формати? Не. Не, категорично. Абсолютно не. Не, да, дори истината е, че като Фанданго никога не сме участвали, почти никога не сме участвали в някакви фестивали, такива с конкурсна цел. Не, просто така се... Не вярвам, че това е начина да... Единственият начин, да. Има и други начини. Според вас, за момента, кой тип музика е най-популярен? Кой е най-слушен? Еми, това трябва ти да го знаеш. Понеже сега да се появиха рапъри, като Кристофола, да. Какво е мнението ви за тях? Не, нищо лошо, просто малко прекалена медийната инвазия, иначе... Да, всеки има право да се изказва какъвто начин намери за добре. Лошото е точно, както той казва, че медиите някакси като че ли са концентрирани само в този тип музика и това до някъде... Обърква младите хора. Обърква младите хора, а пък за нас е отекчително. Аз си го имам по цяла свята, като питаш мен. За съжаление. Какво ви мнението за Добрич? Не, аз само знам, че в Добрич и в Бургас се раждат най-добрите певци. А той е от Бургас. А, той е от Бургас, всъщност, да. Да, той е от Добрич. Да. Аз съм от Добрич, той е от Силистра. А Тумбата, нашия колега и приятел, който с нас тази вечер, той си е от Казанлък. Друг музикален град. Да, има. Когато жълтвите, когато пусва да се жили на жъцишки жифарки, пее ли? Ага, добре. Така е. А във Бургас пее ли русалките, пее ли на брега? Да. Или сирените. Или барите, или да скачи бил. Да, да. Добрич е хубав град, любим град. Аз съм живял тук 2 години, работейки с други музиканти.
Така се познавам и с Ицо, между другото. Така се запознах. Добрич. Поне се опитваме да учим. Моята любима игра беше, стреляхме с едни фунейки. Кажа, тя е малко опасна игра, обаче това ми беше любимата игра, защото тогава нямаше компютри, иначе ако имаше компютри, сигурно... Да, тогава игрите бяха по... изнесени извън вкъщи. По дворове, по улици. Нямаше такива забавления. Мислите ли, че това, тези компютри влияят негативно на нас? Ние отделяме толкова много време навън, колкото нашите майки, бащи. Може би, не знаем. Възможно е, но зависи как се използват компютрите. Няма как да е негативно, защото от компютъра просто може само човек да научи нещо. Просто не трябва да се прекалява. Винаги трябва да има някаква граница. Случайно. Един ден като остана, открих, че не знам. Всичко е много постепенно. Именно, да. Отначало тръгнах като меломания. Просто се влюбваш в музиката и слушайки я, в един момент без да се усетиш, почваш да се таланикаш и да свириш и си казваш, че то може би и аз мога да го направя. Ами това, сега говоря лично за мен, за всеки е различно, но това ми е било мечта от самото начало, откакто започнах да ставам музикант покрай тези групи, за които говорих. И просто още от тогава започнах да се опитвам да пиша първите си песни и това мечтата ми е било да мога да създам собствена музика, каквото и да се случва. Какво значи сам? Нали? Ти без да искаш, колкото и да си сам, той непрекъснато се появяват някакви хора, които ще ти помогнат рано или късно, защото ти сам, нали си сред хора, няма как да е сам. Самия факт, затова аз казвам група, дори идеята да излизат от един единствен човек, пак той има нужда от всички останали, за да се реализират по някакъв начин. И всеки има някакъв принос в цялата работа, така че сам, може би има и такива, но сигурно съм много малко. Достатъчно ли е важен текста за една песен и кой текст писате тук? Ами от тук аз най-често ги пиша текстовете, макар че имаме няколко текста на професионални текстописци, като Иван Ненков, Иван Вълев също, Росен Сеновски. Но предимно аз ги пиша текстовете и си мисля, че текстът е изключително важен, макар че не се обръща толкова внимание, защото един добър текст може да издигне много една песен, дори тя да не е чак толкова качествена като мелодика. И особено когато се пее на български, както ние го правим, текстът се разбира от първия момент и е много важно как въздейства. А вие на какъв език предпочитате да пеете? Български или английски? Ами, то се личи. Ясно, на български. Да, обаче има една песничка има на английски в новия албум. По изключение, така да е по-интересно. За цвят? Иначе ние свирим доста песни на английски, като кавъри, особено в клубните си участия. Да, все пак рока произлиза англосаксонската култура, така не иначе. И си е написан за английски, по принцип. Той така е създаден в началото. Създаден. На английски, но ние се опитваме да правим рок на български, което е доста екзотично, де-факто. Но ние смятаме, че го правим добре. А посещавали сте концерти на вашите идоли? На нашите идоли? Да. Много кратно, да. Често. Особено както вече доста често идват в България. Преди беше невъзможно, когато бяхме малки, защото просто не идваха в България. Но сега... Изпитвате ли еуфория след
тези концерти. След такова в концерт, да, винаги. Естествено, това те зарежда. Преди концерта, по време на концерта и след концерта. И след концерта няколко дни. Да. Добре, много ви благодаря за това. Ние също. Благодаря. И ние благодарим.